България е страна на планини, реки и скали, но малко места съчетават всичко това така драматично, както нашите речни проломи. В това видео ще ви отведа на пътешествие през 6 от най-впечатляващите каньони в страната. Искърският пролом, най-дългият у нас, прорязващ Стара планина с величествени скални стени. Кресненският пролом, живописен каньон, изсечен от река Струма между Пирин и Малешевската планина, известен с богатото си биологично разнообразие и възможности за рафтинг. Буйновският пролом, най-дългият пролом в България, с тесни проходи и впечатляващи скални формации. Триградският пролом, дом на мистичната пещера Дяволското гърло и свързан с мита за Орфей. Проломът на река Ерма, кратък, но впечатляващ с отвесни скали и живописни пейзажи. Земенският пролом, скрито бижу с причудливи скални зъбери и исторически забележителности. Ще открием как природата е изваяла тези чудеса, ще се потопим в легендите и ще разкрием любопитни факти, които ги правят уникални. Готови ли сте за едно незабравимо пътешествие из каменните сърца на България? Като кръв, която попива в пръста, като пъпната връв и светулка в нощта. Нещо ме тегли към тази земя, тази земя. Като път пробива гори и поля, като гръм в нива пенлива вълна. Нещо ме тегли към тази земя, тази земя. Можете ли да повярвате, че това малко поточе, което извира под връх Дъмга в Рила планина, дава началото на най-дългата изцяло българска река Искър? С дължина от 368 км, река Искър е единственият рилски приток на Дунав и единствената река, която прорязва Стара планина, формирайки величествения Искърски пролом. Този пролом, дълъг около 84 км, е истински геоложки музей на открито, разкриващ слоевете на планината и впечатляващ с каньоновидни долини, отвесни скали и живописни пейзажи. Искърският пролом е класически пример за антецедентна долина. Реката вече е текла на това място, когато Балканските планини започват да се издигат през късната креда и палеоген. Вместо да бъде отклонена, водният поток непрекъснато се врязвал в надигащата се верига и така пробождал Стара планина по най-краткия път към Дунав. Резултатът е 84 км каньон, чието стени на места стърчат над 300 метра. Проломът продължава да се моделира днес. Тектоничното издигане на Западна Стара планина се оценява на 0,2 до 0,4 мм на година, а реката компенсира с интензивна ерозия и свличания. Активни свлачища край Лакатник и Бов често прекъсват железопътната линия от София до Мездра. Лакатнишките скали, изградени от почти хоризонтални юрски пясъчници, не са само алпинистки рай. В пластовете им са открити амонити и отпечатъци от древни гори. Междувременно новоописани силурски грептолити правят района ключов за изследване на ранните океани. От вкаменени дървета и влечуги до днешните карстови извори и рушащи се скални венци, Искърският пролом е геоложка енциклопедия на открито. Докато следваме течението му, четем страниците на Земята слой по слой, епоха след епоха и разбираме колко могъщи са едновременно водата и времето.
За повечето хора Кресненското дефиле е синоним на стръмни завои и катастрофи. Но зад тесния и невралгичен път се крие една от най-живописните и научно важни клисури на Балканите. Проломът е едва около 18 км дълъг, но съчетава драматичен релеф, активна тектоника, изключително биоразнообразие и едни от най-инфарктните километри по пътя Е79 към Гърция. Тук Струма прорязва Балканския гребен между Пирин и Малешевска планина, а споменът за катастрофални земетресения, свлачища и ожесточени екоспорове около автомагистрала Струма напомня, че мястото е жива геодинамична лаборатория. Проломът свързва Симитлийската котловина на север с Санданско-Петричката на юг. Разположен е между кристалните масиви на Пирин на изток и Малешевска планина на запад, при надморска височина от 183 до 287 метра. Той е част от активната струмска разломна система. Северната му граница се маркира от Крупнишкия разлом, оформящ ръба на Симитлийския гребен. Ерозията на река Струма вдига вода срещу издигащите се скали поне от среден неоген насам, издълбавайки каньон с внушителни меандри и 300-метрови склонове. На 4 април 1904 година тук се регистрира най-силната сеизмична двойка в историческа България. Трусове с сили 6 и 9 и 7,2 по скалата на Рихтер причинили на 200 жертви и сринали цели села между Кресна и Крупник. Разломът остава активен. Геолози засичат издигане със скорости до 1 мм на година, а редовните свлачища по Е79 потвърждават, че земята тук диша. Проломът попада в защитената зона Кресна и Линденци от мрежата Натура 2000. На площ от едва 16 000 хектара са описани 10 вида земноводни и 21 вида влечуги, включително балканска котешка змия и пъстър смок. Регистрирани са 147 вида птици, сред които египетски лешоят и скален орел. Преходът между континентален и средиземноморски климат създава топъл коридор за южни растения и орхидеи, а защитената територия Тисата опазва над 1000 хектара вековни хвойни. Докато сме на вълна Струма, извираща скромно само на 600 метра южно под Черни връх и стигаща Егейско море, няма как да подминем и Земенският пролом. С дължина 415 км Струма прорязва 12 клисури, като Земенският пролом е най-дългият сред тях. Той се оказва запечатан кадър от милиони години геоложка история, оживен от монаси, инженери, скални урли и водопади. Докато влакът бавно се промушва през тунелите, над главите ни се редуват пластове скали, легенди и пролетни крила. Остава само да надникнем през прозореца и да оставим реката да разказва. Проломът лежи между Земенска и Конявска планина, преходна зона между Балканидите и Родопския масив. Дължината му е приблизително 22 км от град Земен до село Ръждавица, при денивелация на 200 метра. През 1906-1909 година италиански инженери прокарват железопътната линия Радомир-Кюстендил с 9 тунела и няколко моста, които скъсяват меандрите на Струма. Само на 3 км извън каньона пада 50-метровият водопад Полска скакавица, третият по височина Травертинов водопад у нас. За шофьорите Земенският пролом е последният тесен завой по долината на Струма. Щом го преминем, пътят се разтваря към Петрич и Сандански, а хоризонтът започва да намеква за друга планина – Родопа.
Ако продължим изток-югоизток през Гоцеделчевската котловина и се изкачим по река Буйновска, ще открием Буйновския пролом. Най-дългия в България и един от геоложките шедьоври на Западните Родопи. В следващите минути камерите ми ще се потопят в неговите мраморни стени, легенди и подземни лабиринти. Буйновският пролом е врязан в юрско-кредни скали и мрамори между селата Ягодина и Тешел. Дължината му варира между 10 и 16 км според различни източници, но е признат за най-дългия пролом у нас. Скалите се издигат до 300 метра и на места почти се докосват. Реката е оформила класически карстов каньон. В околността са картографирани 36 пещери, най-голямата от които е Ягодинската, около 11 км разклонени галерии и рекордьор за Родопите. Най-тясната част на пролома се нарича Вълчия скок. Легендата разказва, че гладни вълци прескачали клисурата през зимата, за да стигнат до кошарите отсреща. Разстоянието е едва 3-4 метра, достатъчно за да подкрепи историята. Може би малцина от вас знаят, че река Въча се образува от сливането на река Буйновска и река Триградска. Триградският пролом е едно от най-забележителните природни творения в България, което привлича туристи от цял свят със своята магия и величие. Разположено в сърцето на Родопите, недалеч от село Триград, това място е съчетание от драматични скални форми, величествени пейзажи и митични легенди, които го превръщат в една от най-уникалните дестинации в страната. Триградският пролом е тясна, дълга около 7 км пролука, създадена от реката Триградска, която си проправя път през огромни варовикови скали. Тези скали, високи над 250 метра, сякаш се извисяват като стражи, пазещи тайнствената атмосфера на района. Пътят, който минава през пролома, предлага спиращи дъха гледки, драматични скални отвеси, зелени гори и чистият, свеж въздух на планината. Едно от най-впечатляващите места в пролома е пещерата Дяволското гърло. Легендите разказват, че именно през нея Орфей е слязал в подземното царство, за да търси своята любима Евридика. Пещерата е известна с огромната си подземна зала, която е сред най-големите на Балканите, както и с ревящия подземен водопад. Природен феномен, който оставя всеки посетител без дъх. Триградското ждрело е символ на природната красота и духовното богатство на Родопите. Това място не просто впечатлява с величествените си скални форми, но и вдъхновява със своята мистика, легенди и дълбока връзка с природата. Посещението му е преживяване, което оставя траен отпечатък в сърцето на всеки, който се докосне до магията му. Триградският пролом започва на около километър и половина северно от село Триград, на около 1180 метра над морско равнище, където Триградска река влиза в пещерата Дяволското гърло и 530 метра след това излиза като голям карстов извор. Същинският пролом свършва при устието на Триградска река в Чаир дере на около 1200 метра над морско равнище, а целият пролом продължава още 4-5 км и завършва при устието на Мугленска река, вливаща се отдясно в Чаир дере на около 876 метра над морско равнище. Ждрелото е дом на множество растителни и животински видове, някои от които са редки и защитени. Сред скалите и горите на района могат да бъдат срещнати кафяви мечки, сърни, диви кози и разнообразие от птици, включително скални орли.
Растителният свят също е впечатляващ, с редки видове, които придават на мястото особена естетическа и екологична стойност. След белите мрамори на Триградския пролом тръгваме на северозапад. Прекосяваме полето на Пловдив и Софийската Шир, за да стигнем Западна Стара планина. Само 3-4 часа път ни отделят от следващата каменна теснина. Проломът на река Ерма край Трън, ненадминат по драматичност в Пернишко. Ерма идва от Сърбия, навлиза при село Петачинци. Прави 26 км кривули в България, шие Трънския пролом и пак се връща към Нишава. Истинска погранична река-пътешественик. Клисурата е само 3 км дълга, но на най-тясното място е 100 метра дълга и едва 5 метра широка, а стените се издигат 120 метра над водата. Ерма реже през компактни юрски скали. Хилядолетното разтваряне на меките скали и рухването на карстови пещери са отворили тясната цепка, която днес прилича на срутил се подземен тунел. Две скали-близнаци са оформили характерните каменни порти, наречени са Църквището и Жилав камък, и пазят входа на клисурата. Като бонус, нека да ви покажа и още един много красив пролом. Скрито бижу само на 12 км източно от Плевен. Между селата Горталово и Картожабене малката река Чернелка се врязва във Варовиковите хълмове 7 км каньон, широк едва 60 метра на най-тесните участъци и обграден от скали, които на места стигат 40 метра височина. Чернелка тече по древен карстов коридор. Реката разтваря Варовика, руши тавани на подземни кухини и оставя след себе си ниши, естествени мостове и повече от 40 малки пещери. Най-известният феномен е Провъртеника. Огромен варовиков пръстен с идеален отвор, за който местните вярват, че е римско светилище кладенец. В навечерието на война със страшилището Муса Кеседжия, крали Марко преследвал противника из каньона. Размахал дамаския си меч, но пропуснал и разсекал цяла скала. Днес я знаем като Цепената скала. Двете и половини зеят над пътеката, а според поверието, ако прошепнеш желание между тях, ще се сбъдне с размах на сабя. Заедно с варовиковите стени тук виреят на 200 вида птици, от синявица до скален орел. Срещат се 9 вида риби, 5 земноводни и 11 вида влечуги. Заради тази пъстрота Чернелка е обявена за природна забележителност още през 1969 година. Ако това пътешествие из каменните сърца на България, от извора под връх Дамга до мраморните стени на Триград и шепнещите теснини на Ерма ви е харесало, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни приключения. Споделете в коментарите кой пролом бихте посетили първо или разкажете своите истории и легенди от тези места. Така помагате на още любители на природата да открият величието на нашите реки, скали и легенди. Благодаря, че пътувахте с мен. До нови срещи по пътищата, където водата пише история в камък.